За днешния запис има специален повод и този повод е рождения ден на нашия основател. Основателят е Мастър Чоко Суи. И когато проверявах, сканирах за какво точно да бъде този запис, имаше няколко варианта и с най-голяма енергийна стойност на сканиране излезе точно темата, която ще ви поднеса. Темата е благодарността, уважението и любовта. Ние всички знаем какво означава тези думи, особено ако сте практикували с Мастър Чоко Суи. Обикновено с тях завършваме всяка инвокация. Инвокация означава призивна молитва. И призивната молитва всъщност е онова средство за свързване с висшите ни аспекти, с висшите светове. Това е свързването с по-висшия аз, свързването с божественото. И ние завършваме с благодарност, уважение и с любов. И това, което ми направи впечатление днес и разсъждавайки, проверявайки всичко, което сме свършили за последните 12-13 години, откакто аз поне съм се присъединил в тази линия, много малко хора изобщо разбираме. Съзнанията на хората не са настроени на благодарността. И си казах, какво мога да направя за този мой учител, какво мога да направя за тази душа, за паметта, за името му. И това излезе. Много неща са свършени, естествено много неща и не са свършени. Но ако мога нещо да направя, то е да увелича разбирането на хората за благодарността. Тоест, да, Мастър Чоко Суи ни е дал много неща и тези неща никой друг не ни ги е давал. Нито ни ги е давал по този начин, нито го е направил по толкова щедър, великодушен начин, елегантен начин, достъпен начин, милостив начин. Имаме повече да осъзнаваме, че някои говорят за нещата, а други ги живеят. И така ние дължим доста и в този смисъл това, което е мой дълг днес, и то не е просто дълг, то е мое кредо, вярване, убеждение в живота, че да, можем да даваме повече благодарност на Мастър Чоко Суи. Да отдаваме благодарност към Мастър Чоко Суи означава да си изпълняме за него с благодарност това, което той е правил за нас, това, което е правил за хората по целия свят. Това, което е правил не за хората, просто човеците, телата, за системите, защото е лекувал или защото е помогнал на други хора да лекуват други хора и множество хора. Благодарността за това, че е бил живото въплъщение на нашите герои, на героите на всякакви окултни книги, окултни текстове, езотерични текстове, т.е. той е живото учение, той е живия учител, той не е просто продукт на някакъв вид франчайз, той не е просто система. Много повече неща е естествено. Може би всеки от нас има различни отношения с авторитетите в света, но да чувстваме благодарността, да си изпълняме с благодарност, това е изключително важно. Чуйте само гласа на Мастър Чоко Суи. Отворете една негова снимка, вижте как изглежда, прочетете малко за това, което е направил. Естествено, критики, възражения може да намерим винаги, може да намерим противоречиви данни или събития в живота му, но кога изобщо сме познавали някого от такъв ранг, от такъв мащаб, кога някой ни е давал наистина близост по този начин, кога ни е давал непосредствено преживяване на това, което бихме могли да наречем скрито, тайнство, живото преживяване на това, което наричаме Бог, святост и всички тези аспекти на просветление, аспекти на разкритие, аспекти на озарение. Как се нарича това нещо? Това се нарича откровение. Кой ни дава такова откровение? Кой ни е давал такова откровение? Кой ни е давал откровението за различната светлина, близката светлина на Бога. Не просто на думи. Кога си е затварял очите и си влизал в нечий храм и се озовал част от това. Аз ще ви кажа, познавам се с най-големите водачи на този свят. Наистина се познавам и то добре. Писатели, автори, надали нещо ми е обягнало в последните... Окей, може би да има някои имена в последните 100-150 години, но такъв тип преживяване. Къде можем да намерим изобщо?
изобщо представители на различни църкви, различни деноминации, различни храмове, без значение религиозни, линии нерелигиозни, научни, псевдонаучни, съответно представителите на различни традиции, духовни, псевдодуховни, кандидат-духовни, свързващо-духовни. Познавам авторите, и някой казва, да, ама то нищо ново, нали? Или аз това съм го чувал, или на лекции, или съм бил на представяне на книги, или това го пише и тук и там, или аз съм го научил чрез еди кой си. Точно днес си мислих за това. Всъщност ние правим ли разлика между композитор, между група, изпълнител, правим ли разлика между диджей и композитор, например. Или правим ли разлика между продуцента, автора, майстора и онзи, който просто пуска, онзи, който е съставител, онзи, който е колекционер, макар и да споделя колекциите със света. Естествено, ние имаме, как да кажа, имаме правото, не само това, ние дължим на всеки един благодарност за това, че е част от живота ни. Може би някой ни е подал ръка или е бил подадената ръка към нас, но Мастър Чогол си е толкова пълноценен, толкова съкровен, толкова близък, толкова ярък, толкова, би го нарекал, безвъпросен. Не можеш да успориш, неоспорим като светлина, като мекота, като дискретност, нежност, грижовност. Той оживотворява, буквално оживява и оживотворява всички тези реалности, за които ние сме чували, ние сме чели, уж разбираме, но някой е животът. Някой е живота и това е Мастър Чогол Суи. И така, моята благодарност е за теб, Мастър Чогол Суи. И ви моля всички вас, които имате нещо общо, правили сте медитацията или сте минали през курсовете, просто да разберете колко е важно да имате благодарност. Това не е поредният курс. Разбирате ли? Не е поредният курс. Има разлика между коментатор, има разлика между коментар върху някакъв текст, има разлика между имитатори, има разлика между всички онези, които първа, втора, трета, пета производната ни доставят и хора, които са абсолютния оригинал и абсолютната непосредствена връзка. Нека да не правим тази грешка и да не подменяме вторичния, третичния там, производния пазар с това, което не може да бъде купувано и продавано. Но изначалното, първичното, фундаменталното, да? Централното. Да правим разлика между централното и периферното. Едно от мястото на събитието, едно е наживо, и ти да си участник в това, друго е да си съсен тия човек, който ента производна създава коментар и така. Окей. С благодарност, с уважение. Огромно уважение. Огромно уважение е едно заради ерудицията, едно заради живота, едно заради огромното могъщество, но абсолютно безрезервното присъствие на този велик учител, на тази велика душа в това тяло. Безрезервното присъствие за всички, които го познаваха и са го познавали. Безрезервното присъствие за всички онези, които никога не са го срещали. И за тях то е просто едно име. Може да усетите това безрезервно присъствие в гласа му, в очите му, в погледа му, в начина, по който се шегува, в начина, по който е мил или който е суров, начина, по който е избавящ. Okay. Може да проверите. Не е необходимо да имаме култ към личността, но е хубаво да имаме уважение. Хубаво е да имаме благодарност, защото има коментатори, има разсъждаващи, а има живеещи, има хора, които са живото съзнание, но са и живата любов. Не на думи. Милосърдната любов, мъдрата любов, състраданието и естествено лекотата. Огромно уважение. Лекотата и радостта, която носи. Радостта от живота, който е само състрадание, който е само мъдрост, който е само необятно, постоянно, безбрежно разкриване на истините. И не просто истините за другите, или истините за великите, или истините за специалните, а истините за това, кои сте вие, кои сме ние. Истините за това, кои сме всеки един от нас. Какво можем да бъдем и заветът, нали? Признателно, защото ти можеш да се намериш от дома. Ти можеш да се намериш от дома сред великите и ти е казано, хей, ти можеш да бъдеш като мен. Това го каза наистина Мастър Чогол Суи. Това не са просто фрази. Едно е да го чуеш от някакъв фитнес маняк, от треньора си, нали, по бодибилдинг или от треньорката си по аеробика. Едно е, нали, момиче или момче с уважение
изкарали ентия курс, при ентия научил се, от ентия научил се, от ентия научил се, от ентия научил се на, на ангелски техники или не знайно какви чаленги, но съвсем друго е. Съвсем друго е да имаш непосредствената близост и да бъдеш поканен да бъдеш оригиналът. Ти самият да бъдеш оригиналът. Това прави Мастър Чогол си. Толкова леко, толкова нежно, толкова елегантно, толкова очарователно, толкова харизматично. Okay. И едновременно с това вечно, толкова, толкова близко. Ако не сте чували някои от практиките, потърсете какво имаме в YouTube канала, същия този YouTube канал, потърсете във Facebook, свържете се с някакъв преподавател и не забравяйте, не е историята за Мастър Човел си, историята е за вас, защото едно от най-важните неща, за които аз лично изпитвам огромен респект към тази личност, към тази душа е... е поканата ние да се свържем с Спасителя в нас, с Божественото, с Аватара в нас и реално да го живеем, а не просто от курс до курс, от ретрит на ретрит, от сесия на сесия, както повечето от нас живеят. Тоест, покана в единствената реалност, която имаш да живееш. Това може да стане твоя професия, може да стане твое хоби, може да стане всичко, което пожелаеш, може да стане твоето приемане, може да стане твоето отхвърляне, всичко, което пожелаеш. Огромен респект, моля. Благодарност и респект да усетим за тази личност, за Мастър Чогол си и да ги отправим към него. И да ги отправим често да си спомняме за Мастър Чогол си. Това е възпоминание за нежността, пак за щедростта, за великодушието. И обърнете внимание начинът, по който е променил живота на всички наоколо. Защото духовния свят или света на духовния бизнес, на религиите, на, на духовните ордени и съответно на духовните организации, той е пълен с щеславие, пълен е с егоизъм, пълен е с себичност, пълен е с фалшиво его, с лицемерие, пълен е съответно с политика, която цели власт, влияние. И съответно в такъв тип школи и в такъв тип организации, говоря ви от първа ръка, от собствен опит, може да намерите страшно властолюбиви хора, страшно щеславни хора, хора, които много държат да управляват и да манипулират другите. И съответно тези места са магнит за хора, които просто си намират новия начин да ръководят, да управляват, да манипулират, да привличат, да изкарват пари, да си намират гаджета и там. Да, тези малки разбираеми човешки неща, от които ние всички се нуждаем. Признание, удовлетворение, близост, средства, толкова много неща. Ние всички се нуждаем от тях, но едно е това да е периферно, друго е да се превърне в центъра на твоя свят. И любов, огромна любов. Любов към свръхсъществото, любов към отца, можеш да кажеш, но и любов към сина. Любов към сина, защото сина може да си припомни, синът може да си припомни за това кой е отца му и може да си припомни за връзката си. Ето това дава непосредствено Мастър Чогол Суи. И когато говорим за Мастър Чогол Суи, несъмнено това е свързано с работата на великите учители, на аватарите, на възнесените владици, според някои, окей, но може да проверите на практика за себе си. Огромната любов не просто на сина към отца, на отца към сина също. Т.е. може да усетиш любовта на Бога за сътвореното от него, за несътвореното негово и така. Неща, които са иначе много думи, но всъщност непосредствено преживяване. За мен това е центъра на центровете. Може да го преживеете сами, ако не сте го преживявали. Връзката с извора на изворите. Оттам нататък отца и сина стават едно. Тази връзка не е думи. Тя е реално преживяване. Който е бил с нас на тези преживявания, знае. Осигурете си това преживяване. Свети Дух, разбира се, Свети Дух, който докосва, който изцерява, Свети Дух, който осветлява и който помазва, който пречиства, който духотворява, който събужда, който превръща всичко в чисто злато, в духовно злато. Не просто в човешките и в материалните представи на злато и така. С любов, с много любов да си изпълниме за любовта на учителя към неговите учители, за любовта на учителя към света, за любовта на учителя, която ни дава вкуса на любовта на великото същество, на съвършеното същество, на върховното същество, за човеците, за съществата. Тази любов, малко от нея можем да почувстваме към Мастър Чогол Суи, защото къде друга да сме я преживявали? Както, например, в планетарна медитация за мир. Така, с благодарност, с уважение, с любов към Мастър Чогол Суи. Този запис може да продължи и
като двучасов семинар, като едночасов, като еднодневен, като едномесечен ретрит дори. Можем да занимаваме с това. Може всеки да разпише. Аз би ви поканил, особено тези, които сте водещи медитации или които сте променили живота си. Преподаватели в прана, преподаватели в кой знае в какво, но да, да проверите какво всъщност ви е донесъл мастър човек в живота. И днес да си спомните на, на 15 август, това е деня на Богородица, на 15 август да си спомните за мастър човек в какво той е донесъл. И да си спомните често, защото раждащия Бога много интересен, нали? Не случайно се е появил на този ден. Раждащият Бога. Да, има майка Мария, има Дева Мария, която е родила Христа, Исус Христос, като историческа фигура, като историческия Исус, като историческия Христос. Но колко са хората, които могат да родят нас като Бога? Колко са хората, които могат да ни дадат практиките, които да родят Бога в нас? Ето, това е големия въпрос и големия празник за мен. И така, с благодарност към мастър Чуакъл Суи, с огромно уважение към мастър Чуакъл Суи, с необятна любов към и за мастър Чуакъл Суи. Благодарим на всички вас, благодарим на всички учители, ученици, курсисти, лекувани и лекуващи. Благодарим в пълна вяра. Благословени всички в името на Отца и Сина и Светия Дух и в името на моя любим учител, възлюбен учител, мастър и махатма Чуакъл Суи. Благодарим. Благословени всички. Ако този запис значи нещо за вас, ако е смислен, чуйте го още един-два пъти, пратете го на някой, на когото си изтрува. И така, път, истина, живот, с благодарност, уважение, с любов, мастър, човек, благодарим ти, в пълна вяра.